Здравейте! Пак съм в село Малево, 500-600 метра над селото. Вчера малко ва подведах, казах, че тивацията не работи, но се оказа, че работи. И днеска сме тук. Нещо уникално е. Никога не съм виждал такова чудо. Ето в момента даже пере килими. А собствениците са направили тук като допълнение центъра на Родопите. Ето погледнете къде. Една малка рекичка идва отгоре. Освен типавицата са направили едно уникално битово заведение. Сега ще се кача горе да го видите. И е много хубаво човек да дойде тук. Наблизко имат няколко параклиса, както ви казах. Качвам се нагоре по стълбите, има и паркинг, всичко са предвидели хората. Как си тръгнем от тук, и аз не знам. Ето вижте каква установка. Битова. Китиници, масички. Абе, нещо жестоко. Има и чардак тераса, буквално над типаецата. Ето е сега отгоре, каква красота е. Не знам как се тръгнем от тук. Това хубаво место. Има всякакви риби, какво ли не, родопски ястия. Еми това е. Чао, чао.